Да помагам ли? Мила, любима Гала, идвам с последната история от Нова Зеландия и затова мъкна колелото. Право ми е мъчно. Да кажа, да. Може би за последен път или може би не, не се знае. Но днес ще ти представя историята... Става глобус. Сега, значи, въртяхме за последен път ще отидем на... В Нова Зеландия, така, да. И там чак, добре. Едно семейство, много приятно, което преди това са живяли в Африка, да. След това сте преместили в Южна, в Нова Зеландия и живеят в Матамата, което е едно прекрасно малко градче, много близо до Матамата. Мястото... Матамата? Да, мястото, където са снимали филма Хобит. И всъщност ние пътувахме около, да кажем, 40 минути, за да стигнем до Хобитън и тогава заснехме материала с хобитите, който вече го видяхме преди това. Но те могат да ни разкажат от тяхната гледна точка как е животът в Нова Зеландия. Да видим тогава. Нека да ги видим. Как решихте да напуснете България и защо? Ами, всъщност, аз бях първия, който вземах решението да напусна България от... Нази двамата, нали? И по принцип България, аз напуснах с моето семейство от 1994 година. 1994 година с майка ми, баща ми и брат ми, където заминахме за Южна Африка. И там се устроихме, установихме, започнахме работа. Аз точно бях завършил казармата, брат ми още нямаше образование, беше на 17 години. По-малък, си спомня вече. След като пристигнахме там, нали, беше трудно за работа, нямах квалификация, стаж, езика. Езика не съм го знал въобще изобщо. Въпреки че там се говори английски и холандски, африкански. Също така имат и черни, които черните езици са около 12 езика. Ти какво работи там? Ами, започнах в един инженеринг с брат ми за... инженерик за заварчици и сглобчици. Едновременно се сглобява и се заварва продукти и се предава в готов вид. Как ти се стори живота там? Когато ние отидохме, беше хубав, беше, нали? Климатът приятен, нямаше зима. Сезоните са противоположни на България. Ти какво работи там тогава? Ами аз започнах работа в фирма, която прави бродерия на пердета. Да. Работи се на бродерийни машини, които се управляват с компютър. И това работих. А защо напуснахте Южна Африка и решихте да дойдете да живеете в Нова Зеландия? Ами една от причините, извинявайте, да напуснем държавата беше на престъпността и корупцията и лошия начин на живот. Да. Престъпността, много убийства ставаха, грабежи. И имахме комшии българи, които залинаха за Нова Зеландия. Течение на обстоятелствата, те ни се обаждаха и винаги ни казваха, че Нова Зеландия е много хубаво за млади хора с деца. Да. И затова ние се ориентирахме тук и 2007 година Бисер пристигна в Нова Зеландия. Аз и малкия заминахме за България, докато той се установи и в Нова Зеландия. 2008 март месец, 3 месеца след него. Да, да пристигнахме. И какви бяха първите впечатления? На мен много ми хареса, защото Нова Зеландия е много малка държава. Всичко е много малко, пътищата са малки, ние идвам от Южна Африка, там пътищата са огромни, моловете, всичко е много огромно. Много ни хареса. Как си уредихте документите? По точковата система се кандидатства. Просто другите варианти са, ако не се лъжа, чрез женитба и чрез... Това не е сигурно. Да, това не е. Но по принцип точковата система, ти трябва да влезеш в точковата система с години, с образование някакво там, квалификация. Да. И кой от двамата кандидатства по тази система? Ами той, защото тук много търсят заварчици. Моята професия е търсена тук, да. Да, имахме зад гърба си имиграционен адвокат, който подготви всички тези документи. Той, когато пристига в Нова Зеландия, в Окланд, българи го приютяват за един месец, докато почне нещо на мен. Тогава той се ориентира към фирма, която намира работа. Всъщност аз имам квалификация от Южна Африка, нали, и там препоръки от предишен работодател, който той гарантира за мен. Също така езика ми е горе-долу на ниво. Да. Добре, и като
Започна да работиш в Нова Зеландия. Какви ти бяха първите впечатления от работата тук? Много ли е различно с България като условия на труд, като стриктност, като закони между работодател и служител, отношения? Но ти ми беше споменал нещо, че нямаш право дори да говориш по телефона. Нямаш право, да, по телефон да говориш. Евентуално, ако има някакъв проблем от семейството, ако те те потърсят, тогава вече се обръщат към супервайзер, супервайзер идва ли ти казва. Но по принцип с мобилен телефон нямаш право да говориш по телефон и да пушиш на работното място. Да. Също колко така. Часа на ден работиш? 9 часа на ден. 9 часа на ден, от които имаме две почивки за кафе и следобедна и на обяд обедна почивка половин час, значи 1 час на ден. Да, те фактически са 10, ама 9 часа се си работи. Това са допълнително. А колко дни отпуска имаш през годината? 30 дена отпуска имам. Един месец. 4 седмици. 28 дена, колко е това? 4 да. Седмици. А 5 дена ми се полагат като болнични дни. Да. Докато си говорихме с вас двамата, вие ми споменаха, че Нова Зеландия е една от най-скъпите държави, да не кажем най-скъпата. Според вас, нали, ваши наблюдения, тъй като вие сте пътували в други държави. Кажете ни горе-долу кое колко струва тук, като ти же до магазина, храните, напитките. Много е скъпо, наистина. Един литър мляко струва $3. В български лева мисля, че около 4 лева. Да. Най-обикновения хляб струва $2. Да. Доматите зависи от сезона. Не е сезон. Да. В момента зимата може да ги намериш от $8 to $10 за килограм. Краставиците са по $5. О, вау! Да, и плодовете също стават скъпи, но лятото е различно. Цените им падат, защото е сезона на зеленчуците и плодовете и тогава всичко се нормализира. Сметките за ток, за вода, наймите? Ами, наистина, наймите са много високи. Такъв е стандарта на живот в Нова Зеландия. Сметките за ток. Тока тук не е много скъп. Поносимо, може да си. Поносимо. Сметките за телефон също е поносимо, когато двама човека работят, всичко да. е нормално. А колко горе-долу плащате за наем на месец? Ами, за наем плащаме, тук се плаща на седмица $250, на месец е $1000 на месец, ние плащаме наем. Да. Добре, значи колко трябва да печели един човек тук, за да може да си позволи да живее в къщата си, да си наеме къща? Ами, ако говориме на месец, ако двамата в семейството работят, трябва да имаш около $3,500, за да ти е добре. За да покриеш всички тези нужди. Това е минимум, предполагам. Да. Да, за двама човека. Да. Но понеже минималната заплата тук преди няколко месеца увеличиха, стана $14.20. 14.75 в момента е на час минималната заплащане. Да, но това е без данък. Да. Тя се облага с данък. Но някъде около $500 на седмица взимаш при минималната тарифна ставка. Нашето първо пристигане в Нова Зеландия беше отбелязано така с малко неприятности. Впоследствие разбрахме, че тук е забранено да внасяме почти всичко. Вие имали ли сте случай, в който сте искали да внесете нещо и те си конфискували или не сте могли да си внесете нещо от България? Да, случи се, може би миналата година, моята майка от България ни спраща често полети, защото моя син харесва български неща. Българска храна имам предвид и тя в колета беше сложила луканка. Да. Когато получихме колета, видяхме вътре, беше сложено писмо от BioSecurity в Auckland, от митницата. Луканката е иззета и ако не искаме да заплатим, тя да бъде изследвана. И тогава само може да я получите. И тогава може да я получите. Ако те преценят... Те преценят, че тя не е опасна. Да. Но месото е много опасно и просто беше много скъпо да платим, за да бъде изследвана. Да. И се отказахме. Нещо тук свързано с образователната система, да ми кажете, какво смятате за нея, на какво ниво е? Да, образователна система е добра е, много ни харесва. Нашия син е на 9 години, той започна училище първи клас, когато стана на 5. Да. Образователната система е малко по-различна от България. Една учебна година започва на 2 февруари и завършва на 23 декември. Това е една учебна година. На всеки 10 седмици те имат 2 седмици почивка.
Училището тук е много приятно, няма такава тежка програма, няма натоварване на детето, няма стрес. Да, мотото на училищата тук е децата да обичат и да ходят за желание на училище, да няма стрес. Да. Аз, понеже имам племница в България, знам те колко много учат. И аз си спомням по наше време, а както и вие знаете колко е сложно в България образованието и изобщо предметите, които се изучават. Тук е много лесно. Той има домашно от понеделник, което трябва да се направи до петък. Да. Той е да се съставят изречения и нещо по математика, има задачи. Много е приятно. Кажете ми, какво ви липсва от България най-много? На мен ми липсва семейството, родителите. Храната е малко по-друга в България. Традиционните подправки, месата, колбасите, млечните продукти. Бих си поръча луканка, захарни изделия, страхотни вафли има в България, бисквити и такива неща. Не знам, Аз бих си поръчал боза. Българска боза, ако е все още истинска, нали? Баничката също така ми липсва много. Да. От едно време имаше много захарни изделия, като кифлички, понички, тригуни, меденки. Сега не знам дали ги има все още. Е, таки роди. Просто липсва. Тук няма ги тези захарни продукти. Но... И другото, което искаме да кажем, в Нова Зеландия няма индустриална зони, няма заводи, въздуха е чист. Да, няма заводи, да. Тук е. За съжаление, нашата държава не ни подсигурява тези условия да можем да се поддържаме съвсем нормално, както тук се поддържаме, както успяваме да си покриваме всички разходи, всички необходими. И да живеем спокойно. Да живеем спокойно, да спиме спокойно, да просто... Истината си е такава. Да, и тук няма стрес. Докато в България е различно. Това беше всичко от нас за днес. В петък ще участваме в репетициите за състезанията с каруци на Тодоров ден в село Драгомирово, а после ще научим кои са професиите на бъдещето, ще правим роботи в студиото, специалната ни среща ще бъде с кулинария и сомелиер Таню Шишков. Чакам ви утре точно в 9:30.